Читалка, най-хубавото местенце и камъни, обаче пътят е много гаден и много стръмен. Тук са слезни. Така че трудна работа. Малко трудничко е слизането. Тук има много потънали дървета. И слънцето леко пече. Горе ги да, горе-долу ги знам къде са. Къде там е гай риба. Взел съм спинарката. Малко примамки и котушки. И така. Сега ще пробваме да видим какво ще излезне. Надявам се да има някакъв успех. Тук по-рано се качва. Доста добри риби излезаха, но преди доста време.
4:30 октомври месец. Но пак слънцето е добре, иначе е хладничко. Пожелайте ми успех, ударете един лайк. Да видим какво ще излезне. Разпълваме сега водичката и мятам. Айде. Нямам успех. Похвърлях. Сложих дори тук по-голям силикон. Тук оходях навсякъде. Там където са сянката от другата страна, дърветата. Там са мятнаше някаква по-голяма риба. И тук от тази страна. Точно. Обаче отдолу всичко е каманак. Такова е. И се закачат. Не мога да пусна по дъното, само повърхностни примамки. Пробвах се тук, пробвах се там, нищо не стана. Така че това ще е за днес. Снимах малко с дрона. Малко кадър тук и от камерата. И сега е това голямото нагоре, ще има чак. Няма мърдане. Не успях да хвана нищо. Това е цялата история. Има и такива дни.